Замисляли ли сте се някога, защо една песен може да ви накара да плачете? Истинската музика стига до сърцето. Когато една песен е създадена от истинско чувство, хората го усещат. Не защото мелодията е сложна или пък гласът е силен, а защото в нея има истина. И когато слушаме такава музика, нещо в нас се отпуска. Нещо в нас релаксира. Сякаш някой ни разбира, сякаш някой ни казва: „Хей, с теб съм, не си сам“. Истинската музика лекува не тялото, а душата. Аз вярвам, че музиката може да бъде наш верен учител. Учител на любов, учител на светлина, и затова създадох Слънчевият глас. Споделете ми, коя песен е лекувала вашето сърце?